Отивам, аз прибрам се в България, нали? И отивам по морето да бачкам. И ми дават позиция, нали, в началото освежаване, почистване, бладисване, такива работи. От това нещо пари не видях, ма няма значение. И нали, почвам аз работа. Викам на къв договор съм, ти не ми на минималния, на 8 часа, добре, хубаво. Какви пари ще взимам и ще работиш 12 часа, ще взимам 1800 евро без почивен ден. Викам, моля, направих 2 седмици. Викам, ви базикате ли се с мен? Значи, аз ще печа закуски 8 часа. Банички, манички, там кифли, мифли, глупости, работи, ще се занимавам. После още 4 часа ще ходя да зареждам витрини. Ще правя склада аптека. И ще ми кажат, те ще работя аз без почивен ден 12 часа за 900 евро. Където в Германия аз работя на минималната заплата, най-убитата работа, да се хвана. Ще работя 5 дена в седмицата. Ще почивам 2 дена и ще вземам 1600 евро. И всичко ще ми върви. Не на минималното, а на нормалното. Та за какво говорим? За какво да се връщам в България? Обясните ми. Малко нещо, не ми се виждат тези неща реални. Вие искате да правите милиони на хората на гърба. Чакайте малко, а то така не става. Ай, чао.